Здравей, скъпи приятели! Честит 1 април! Днес, колкото и странно да ти се струва, ще слушаш Рап и ще си говорим за работа. Защото моите гости днес са, освен много известни, шарени и незабравими, много трудолюбиви и въобще не се отказват. Ще започна с една българска народна приказка, защото тя най-добре ще опише онова, което ме вълнува. И така, имало едно време, един работлив и умен старец, събрал той тримата си сина на смъртния си одер и им казал: «Синове мои, дойде време да поемете своя път сами в живота. Ще ви разделя каквото имам. На най-големия оставям къщата, която градих с много труд и опич. На средния оставям кръчмата с виното. На най-малкия оставям земята, с която се борих цял живот. Заживели тримата брате с бащиното и мане. Кой както разбира живота? Най-големият се разположил в просторната къща и заживял спокоен, че има сигурен покрив над главата си, спял си докъсно, топлял се на бащиното огнище и не подхващал никаква работа. Къщата увехтяла и се разрушила. От мързелуване и скука, тялото на най-големия син залиняло, мускулите му отслабнали, а лицето му погрозняло от завист и страх, че ще остане на улицата. Вторият брат, ето получил кръчмата и виното, се настанил в нея, започнал да продава от виното и най-вече да пие с приятели и големи женски компании, да играе на комар с надеждата, че изведнъж ще спечели много пари. С една дума, отдал се на пороци и не усетил кога бащиното вино и готовите пари за търговия се стопили. Останал сам и оглупял от многото пиене. Най-малкия, този дето получил нивите, макар и да бил слаб и още не укрепнал, се захванал здраво за работа. Спретнал си една малка колиба и започнал с труд и пот да обработва земята. От тежкото рао и работа тялото му заякнал, останал здрав и силен, красив и умен. Постоянно се учил как да обработва тази земя, какви зеленчуци и плодове да произвежда, как да ги съхранява. Намирал време, докато почива, и книжка да прочете. Научил се как най-добре да продава плодовете от своя труд. Започнал да търгува, спечелил пари, разширил стопанството си, построил си нова и красива къща, ходил чист и спретнат и не спирал да се учи, да въвежда новости, станал най-личния момък в селото и, разбира се, се оженили с най-красивата мома. Родили им се деца и заживели влюбени и щастливи. Всички го уважавали и обичали, защото, казва народната мъдрост, трудът краси човека. Много ми се иска тази приказка наистина да я разказваме, а не да звучи като една голяма първоаприлска шега. Но мисля, че нашите гости тази вечер са именно такива. Руманеца Енчев са рап дует, създаден през 96-та година в Добрич от Адриан Раджев Руманеца и Георги Енчев. В чужбина са познати и под името R&E. Те имат собствена музикална компания Select Music Media. В първите две години от своето развитие те правят песни в импровизирано студио. Една от песните им се завърта по радио Тангра, като достига до топ 20. Първият сценичен дебют на дуото е през 99-та на фестивала Сарандев в Добрич с песента «Мене не ме познава», където печелят втора награда за млади таланти, връчена им лично от Лили Иванова. Златния Орфей през 99-та година печелят трета награда в категорията за млад изпълнител, а два месеца по-късно печелят първа награда от фестивала Есенен Бриз с председател на журито Георги Христов. След успеха идва и продуцентът Поли Саунд, но след като издават «Пипни ме тук», младите рапъри решават да го сменят. Те се спират на известния Васко Теслата. С негова помощ записват и първия си албум, който излиза през 2001 година. През 2002 Румънеца и Енчев изпяват песента «Химн за влизането в НАТО». Една година по-късно издават и втория си албум с подкрепата на Стефкус Мюзик. През 2005 Румънеца и Енчев вече имат по-екзотичен вид и звук. Пускат на пазара GLI, която е с индийски фолклорни елементи. С тази песен те пробиват в MTV, но с нов псевдоним East Star. През 2008 излизат албумът им «Заедно за винаги», а през 2012 «Слънцето и ти». Адриан Рачев Румънеца и Георги Енчев се открояват народната сцена и като певците с най-много успешни съвместни проекти със световни звезди. Те станаха единствените изпълнители, с които хитмейкърът Хадуей се съгласи да направи парче. Освен него, атрактивните рапъри успяха да впечатлят с музикалните си качества още Кулио, Турбо Би от Снап и вокалът на Hot Chocolate Грег Банис. Едновременно със собствената си музикална кариера, Румънеца и Енчев продуцират и нови изпълнители.
И те са тук тази вечер. Руманеца и Енчев. Все по-готини ставате. И ти не си лош. А, благодаря. Ние тук понародихме малко деца в това време. Ами аз се представих доста добре, между другото. Номер 3, колко е голям? Ами е толкова. Толкова? Шегувам се, 10 месеца. Максим. Макс. Макс. Ние сме доказали, че като се захванем сериозно с нещо. Го довеждаме до край. Аз не мога да се включа в тази тема, съжалявам. Дай ме на това. Умря от скука. Вие си говорите. Деликатно мълчиш. Да. Може би. А има ли такива твои познати приятели, които те срещат и те гледат и викат, а? Не е ли време? Значи първо е майка ми, баба ми, цялата рода и после са познатите, които викат, а? А? Ага. Има време. Чакам Штъркел, той ни идва. На колко си години? Трябва да правим фейсбук група, да помогнем на румънеца да роди, примерно, или нещо подобно. Да, и аз съм следващия след Арнолд Шварценегер от филма. Много, аз много ви, ние ви наблюдаваме. Отстрани. Отстрани. И отдалеч. Отдалеч и отстрани, сега от по-отблизо. И правите непрекъснато разни неща. Никога не спирате, неуморни сте. Ето сега, примерно преди една година правихте, имаш един проект «Бизнес за един ден». Това беше луд, умора няма. Луд, умора няма. В рамките на един ден се опитахте да покажете как се прави всъщност целият ви труд, който иначе отнема месеци, години. Нали така беше? Ти говориш за проекта 14-40, това е... Това е заимствено... 1440 минути в 24 часа и се оказа, че между другото никой не е правил в света подобно нещо. Подобно нещо, в което в рамките на едно денонощие от 10 сутринта до 10 часа на другия ден се създава чисто нова песен. Тя се записва, пише се текст, прави се музика, прави се аранжимент, снима се фотосесия, прави се обложка, снима се видеоклип, прави се живо участие, представя се пред медии, монтира се същата вечер. И се пуска в iTunes. Издава се дигитално в цял свят и се разпространява всеки кръгъл час видеоматериал. Ние дори не очаквахме, че ще се справим. Това беше експеримент, той затова така се каза, но реално погледнато има подобни експерименти. Ние се запалихме от едни хървати, които са направили първия такъв, само че в софтуерния бизнес. Ни казахме, що по да не опитаме музикалния бизнес. Те какво са направили? Мисля, че бяха направили един сайт от А до Я, което също е къртовски труд да направиш целият сайт за 24 часа. Той да тръгне да заработи, да има реклама, хората да разберат за него и така нататък. В България много хора, които се занимават с музика, се занимават наистина само с музика. Което е страхотно. Нас това ми е малко скучно. Имам предвид, защото не се изразих точно. И добре, че успяват да се занимават само с музика. Аз познам много хора, които са прекрасни музиканти, но са принудени да работят и нещо друго. А нас ми е интересно, какво значи да си продуцент, какво значи да си зад кадър, примерно в дружествата, които се занимават и най-влиятелните дружества в музикалния бизнес. Тоест, любопитни сме. Може би това не различава. Много сме любопитни в най-различни сфери и не си губим времето. Ако нещо ни е интересно, веднага да се пробваме. Що как мъдро мълчи. Мит. На мен са ми казвали, казвали съм човек, който мълчи повече, изглежда малко по-интелигентен. Не знам дали е така. Може се чери са, ако изглеждаш по-интелигентен. Това е само глупо. По-интелигентен, изглеждам интелигентен. Хората мразат интелигентен. Мразат истински, да. И много им пречат. Аз преча в предаването. В днешно време не е хубаво да си интелигентен. Румънци е мълчал в много предаване, между другото. Да. Той езиковата бариера не може да я преодолее. Ако ми позволите да кажа нещо на румънски. Ти колко години беше живял в Румъния? 11, има доста няма. Доста години, да. На 11 идва България. Okay. И виж как дръпнаха. И виж как добре говори български. Виж последния доклад си заобщо. Дръпнаха, да. На мен и английския не ми е лош. You know. Okay. Yes. Да. Ти що нахвалиш? Ние по принцип като нахварят и почваме да се притесняват. Ние сме от този тип, дето си викаме сега толкова. На мен вече ми харесва. На мен вече ми харесва. Хвали. А верно ли е, че в някакъв момент от живота си се занимавал с производство, нали?
Да, трябва да се мразим в страната на хейтерите. Да, малко странно. Колкото по-интелигентни сте, толкова повече ще ви обичаме тук. Нощни птици и територия са много интелигентни. В случая разбирам зърнопроизводители и юристи. Ние сме денонощни птици. Денонощни. И нощни. Кажи, наистина ли си се занимавал с производство? Аз и още се занимавам. Още се занимавам. Помагам на семейството ми. Това е... Браво. Даже ма кефи много. Страхотно. Защото има нещо адски благородно. И за мен музикалният бизнес е захарен памук. Изглежда голям и розов, но е кух. Да не влизаме в тази тема. Лапаш нещо, гълташ нещо. Всичко е един гигантски фалш, всичко е смешно, всичко е елементарно, ефтино, пошо. Това програми, така се каже, тази програми, идея е отразена в последния ви клип. Програмните директори събудили се на сутрин, си казали, ние сме, сега ще видят всички. И глупости. Смисъл, развалят бизнеса в Румъния, го няма това нещо. Тук всички, всеки мрази всеки. А в първо бизнеса на моите родители има нещо много истинско, божествено. Креативно. Божествено. Да посееш и да вземеш. Баща ми произвежда биолимец. Майка ми е доктор на науките. И леле ми. И е професор вече. И аз съм от такова семейство. Тя ме караха 20 години да помагам. И шокиращо, аз работя... Нито една копка не си, значи, царевица не си изкупал. Не, по време на пипниме тук, работих на, помагах на баща ми, така че видял съм работа тук, не знам ви с какво се занимава, но толкова работа не сте видяли, ми се вижда. Като ви гледам ръцете, не сте работили такива неща с напиялото. Аз всички да си покажа ръцете. Не, аз тия мазоли, не. Сам ми нажирам първо един мол. Интересни са ми най-различни неща. Имаме заведение. Толкова се зарадвах, като изчетох сумата ваши разни интервюта, текстове и така. Си как виж, тия момчета работят и не се отказват. Ама не само... А ти друга работа нямаш ли си от там да четеш? Не се да четеш тук някакви, да. Искаш да кажеш, че ти си подготвена за нас двамата, така ли? Не, искаме, че се извиняваш, докато си не си ни прегледава цялото творчество. Нали? Прощавай, сигурно сме оставили много трайна следа в твоето съзнание. Това е на повърхността. Това е сферата на захарния памук. А и аз говоря за истинското бачкане, което изглежда, нали ви извършвате, освен тази бляскава, славна, красива, звездна своя битност. Румънецът като правист? Той е шокиращо за учи толкова... Колко години учи право ти? Нали си учил право? Не, пет си бях. Не си се намесил за това такива доклади получавам от Европейския съюз. Какво направя аз там? Ми трябва да се намесиш. Някой да се обади да каже, помага и нещо. Трябва да оправят нещата и там. Я виж румънците как се борят с корупцията. Ако не ме молят... Това, че румънците се борят с корупцията, те отдавна са се справили, но това е... Защо? Защото... Аз че има влезли министри в затвора, знаеш? Защото са такива. Защото една прокурорка един ден се събуди и каза, я всички в затвора, и те казаха в затвора. Доброволно. Всички... Абсолютно доброволно. В Румъния така стават нещата. А тук да се сеща, нали, ако ще говорим за политика, аз не се сещам за някой наказан, осъден. Да, пък доста нещо убити, да дължи... има доста нещо престъпление извършени. Не, аз ти говоря за политик, не за престъпник, за политик, истински, който, нали. Съвсем, да. И ако пак говорим за политика, аз никога не съм говорил за политика и не мисля да говоря. Като кажат, те украдаха България. Кои са те? Това сме точно ние. Де. Еми хубаво де, украдаха ми. Кой? Дай да видим какво откраднал, какво се е случило. Да, през годините. Така. Аз съм тук в България от повече от 20 години и се казват, се украдаха. Добре де, какво крадат? Да, не е ли свършило вече? Да, и аз това се питам. То пък много се оказа, че има в тази пуста България. Тази малка. Румънците бяха направили една друга много интересна кампания преди време. Остави си автомобил отключен. И е факт, дори и до ден днешен да отидеш в Букуреш някъде в центъра, си оставиш лаптопа на нали, компютър или таблет, нещо да се вижда в колата, те няма да изчупят колата или да отворят и да ти го откраднат. Нямам представа. Глупаци са тия романци, аз така го разбира. Те не разбират. Той си оставил чисто нов таблет, колата отключена, ти да не го вземеш. Това е грехота. Да, за труда, като говорим, нали, някакси в един нормален свят, ние поне така си мислехме, като работиш много и си много добър в това, което правиш, дали ще правиш зърнени култури или ще си работиш по специалността. Сега не си представя, че аз правя зърнени култури. Добре, помагам все да едно, помагаш. Добре, или ще правиш много добре музика и ще имаш страхотни колаборации с световни изпълнители от цял свят, както вашия случай. Ще продуцираш млади таланти и така нататък. Ти в крайна сметка ще живееш нормално, защото честно си някакси изка
изкарал парите. А у нас наобратното. Колкото по-добре работиш, колкото по-добър си в това, което правиш, толкова повече, както казахме по-горе, някой вика, а, ти ли бе? Животът е такъв, не най-умни. Ти забелязава ли си, че най-право твоите братели от гимназията или от университета, т.е. най-интелигентните обикновено не винаги успяват. Не са адаптивни, нямат лакти. Така е, защото просто средата не харесва умни и креативни хора, това искам да кажа. Тя харесва, но в някакво определени изключения по-скоро. Генерално. Дай пример. Генерално е прямо в IT сектора. Абсолютно правилно. Защото си не ми прави едно YouTube предаване. Вече? Казва се малкия президент. Колко голям си? Прави се на много умен. Аз казах, като си умен тогава, ще ми казваш неща, които не знам. И той сега се е надъхал. Това е страхотно. А колко е голям той? На 8. Браво. По този начин печели. Тук сега си говорим... Да. Вече, браво. Има едно шоу, в което точно за това говори, че не винаги най-умните или най-големите отличници са най-успели в живота. И дава съответни примери. Айнщайн колко бил зле, Стив Джобс 6 месеца стоял в университета. Изварям всички. Такива неуспешни. Вие сега с този разговор ще кажете на децата, не дейте да учите, всичко ще е наред по-нататък. Нали? Ще гении. Исках да кажа, че те са около 10 изключения на колко милиарда са населени. Има такива изключения. И да ви кажа, в България да си изключение е трудно. Тук май всички са изключения. А ние сме много голямо изключение. Ако някой е добър, примерно да кажем, наш колега, кой? Много е добър, вместо да го подкрепим. Дори артистите казват, той ли е добър, бе? Той го знаем. Вие харесате на някой ваш колега песен, му пишете SMS, браво, нали така? Аз съм го правил много пъти, честно казвам. А някой отвръща ли вие, когато хареса ваша песен? Имали сме, да. Прекалено сме големи да ми отвръща. Велики. Имали сме, там като направихме първият ни дует с Турбо Билд Снап. Получихме такива SMS. Право, получихте. България има две големи музикални телевизии, нали, в нефолк средата. Двамата програмни директори обезглавиха почти целия музикален бизнес с един-двама любимеца или с един-двама от силните на деня. Това сме го преживяли, докато хората си държат пръста нагоре. Няма кой да те забрани, дори нито една телевизия да не те пуска. В момента, в който ти носиш някаква радост, наслада на някой, е достатъчно смислено, за да продължиш да правиш нещо. Или да имаш оправдание, защо го правиш, или да ти има най-малко. Пък и хиляда пъти сме казвали... Това, докато ние зрители, прави го това шоу. Ние песните не си ги правим... Вие свирете, докато можете. Докато тя го има това шоу. Съсипаха поколения млади таланти, в смисъл с тъпите си фокус групи, с глупавото си безразличие, с високомерието си, с всичките си, всичките изрощени, които правят. Значи България... Защото музиката, окей, тя е продукт. Ама първо, ти кой българин ще направи клип, който да струва толкова, колкото струва? Примерно на Мадонна. Никога няма да има български клип за 1 милион. Да. Това значи ли, че не трябва да го има? Глупости, сега не влизаме в тази тема. Тук е широ баджанащина. Всеки пише на всеки. Пускай, ама не ма пускай. Ще пускам, ще въртя. Дай ще дам пари да ми врътнеш парчето. Е такива. Това по ти. Това никога. Ние никога не сме го правили. Да. И в момента даже не сме и питали. Медиите прецакаха бизнеса и няма продуценти. Фактически те прескочиха много важното звено. Фигурата на продуцента. Значи продуцентският бизнес, той е фактически буферната зона между таланта и медията. И медията, която пък има нужда от добър продукт. В една радиостанция или телевизия в Румъния пристигат, и не само там, в нормалния свят, пристига компакт диск на еди коя си компания, вътре има 15 предложения. Да. Радиостанцията казва, тези три са супер, останалите ще ги помислим или въобще няма да ги въртим. Но това се случва само през компания. Не може артиста да ходи, да се излага там. Ма може ли да ми въртнеш парче? Освен това, България има още нещо грешно и това пак е упрек към всички програмни директори. В целия свят това, което се слуша по клубове, дискотеки един и така нататък. Един ден ще станете обикновени хора, ще видите тогава. Не. На мен въобще не ми пука за тази ситуация, но България пак е един парадокс. Ако там се завъртат всички тия парчета, които нали, ние ги слушаме навсякъде. Сега първо новата ни песен не се завъртя никъде. И аз този път се чух какво... Значи всеки път даваме музика и те казват, това ми е ретро, това ми е
тъпо, това ми е... Ерикво си. Аз викам, сега какво ще измислят? За тая песен пък какво ще измислят? Като е джази, фънки. Чакай аз да довърша за парадокса. Става въпрос, че в Румъния това, което се слуша по радиото, това се слуша и в клуба. А в България, ако влезеш в една дискотека и си слушала радио преди това, ти ще се чудиш какво се случва, дали си в същата държава. Нищо общо с нищо общо. Максимум две или три песни да се препокрият радио с клуб, което е... Тия програмни директори, те глухи ли са, слепи ли са, какви са, те живеят някакъв собствен свят ли, какво се случва? Значи хората искат едно, младите хора искат съвсем различни неща, нали? Младите хора са будните, живите, кипящите хора. Точно така. С живата кръв. Е, Румънс, ние имаме имидж на весели хора, но ставахме... Напротив, вие сте много весели. Значи аз го казвам с радост, нали, ако някой може да се получи от това, да вземе някаква полука от другите, нали, не от мен. Да. Мислим да направим песен за топлофикация. Аз съм много сериозен. Че крайно време. Добре, няма да навлизаме в това, но в едно интервю. 400 лева трябва за едно дете на месец, казва човека преди да му се роди Максо. За 18 години това са 86 000 лева. Така отговаряш на въпроса, дали искаш трето дете. Тоест, вие сте милионери. Къде си го казал това? Аз съм мацки богат, Румъния. Забележи. В България има много грешно мнение и за хората, които имат деца. Са богати, примерно. А, и това е много смешно. Те биват два вида. Едни, които са богати по някакси свише, по втория начин, през червените куфърчета, мутренските организации и така нататък, или през политиката. И други, които има вече, да, вече такива. Да, вече има ново поколение, които са бизнесмени, богати заради това, че имат качество. Да, има и такива, слава Богу. Да. Вие сте такива, богати ли сте? По-скоро красиви. Красотата ще спаси света. Сладури. Доста си красив, Румънец. Аз по красиво нещо не съм виждал, често казано. Ето казах, ти си красив, това богат, така е зли. Ти си много красив. Защото аз съм си сбъднал до сега всички мечти. А, имам още една. Шокиращо, но каквото съм, съм пожелал, ми се е случило. Не е шокиращо изобщо. И но... сега трябва да измисля нещо ново. Нямаш ли? Обмислям. А забелязали ли сте, че колкото по-конкретни са ви мечтите и желанията, толкова повече се сбъдват и то съвсем дословно? Човек трябва наистина да мечтае смело. Да, и да не се страхува от неизвестното. Ние не сме спирали да мечтаем и лошото е, че наистина много не се получават нещата. Е, сега първо правим един страхотен фестивал. Събрах се над 50 000 човека за 4 дни и в момента това ни е нещо, което е много на кефи. Ще направим 8 фестивала тая година. Прекрасно. Рекла, как се казва? В София се казват София Мези. Между 5 и 8 май така, няма отново. Добре. За 6 за Гергиов ден. Къде? Кане всички там на Гергиов ден, на мой имен ден. Там? Пак там в Северния парк. Мислим да направим най-мащабното забавление на Гергиов ден в България. Про-българско. Про-българско, разбира се. Да не се появявам, така ли? Про-българско. Да ти мини да видиш. Румънеца ще се маскири, ще дойде. Аз съм специален гост от чужбина. Значи, че там са му викали българи, като бил в Румънеца. Много смешно. Българи, нали? Там са му викали българи. Българина и Енчев. Да, между друго. Не, там нямаше Енчев, просто бях много малък. И ние продължаваме. В тази весела нота е следващото парче. Get your gas up to Spain. Here we go, go, go with a total dedication. Here we go again. Here we go, go, go to the temple of consumption. Get your gas up to Spain. Here we go, here we go, here we go. Some sort of prototype I serve to be. See, tomorrow's name has never been a part of me. Consume today and leave the rest behind you. Tomorrow's a surprise party, buy a ticket too. Fuss and live as fast as you're able. Eat the food while it's still hot on the table. You gotta spend what you can. The grease about it in your pocket. If it's spending right now, you get as high as a rocket. Anything on your use will lose its value tomorrow. Consume the match today, you can always pop. The spare down's the best since the day of creation. Get your gear and shape up. This is the revelation. Shop, could you drop? It's for the civilization. Don't believe what you hear about the next generation. If you go with a lot of toys and slip away your happy man, the grease ain't burning in your pocket, spending while you can. Here we go again.
Here we go, go, go to the temple of consumption. Get your gifts to spend. Here we go, go, go with a total dedication. Here we go again. Here we go, go, go to the temple of consumption. Get your gifts to spend. Here we go, here we go, here we go. The moon and the stars all look down on me and say there's a correlation between tomorrow and today. I say you're wrong and I think that's a creation. We're right here, right now. It's the only situation. It come for me. We live on for our time. So I spend all my funds up to the nickel and dime. But check it in, check it out. It's not a matter of condition. Get to give a shape up. Enjoy the church of consumption. Wear it in, wear it out. Then throw it all away. Go get yourself a new one. All you gotta do is pay. Because the more we'll get, the more we'll owe. With a lot of things around me, I will never feel alone. I work around the clock just to earn my living. And I wanna get, I wanna spend my funds on giving now. I'm acting irresponsible, is that what you say? Hey Somalia, got my toaster just the other day. Here we go again. Here we go, go, go to the temple of consumption. Get your gears out to spend. Here we go, go, go with a total dedication. Here we go again. Here we go, go, go to the temple of consumption. Get your gears out to spend. Here we go. Here we go, here we go. Here we go again. Here we go, go, go to the temple of consumption. Get your gifts to spend. Here we go, go, go with a total dedication. Here we go again. Here we go, go, go to the temple of consumption. Get your gifts to spend. Here we go, here we go. Михайло, Вяра Пантелеева. Абе, Владо, откъде го научи този текст, бе? Той много текст. Да, бе. Той си го знае. Е, така, на първия фестивал един вика, ай, ти си бил много добър, въобще, трябва сериозно да помислиш. Аз бях е така, направо взриви. Страшно се зарадвах, като видях новото ви парче, че сте в колаборация. Най-накрая някой да се зарадва. Колаборейшн. Колаборейшн, да. Не, понеже знаем, нали, за вашите колаборации с Hadway, с Кулиус, Турбоби. Все хубави хора. Все хубави хора. Да. Сега с Брас асоциация. Още по-хубави хора. С небезизвестните и изключително трудолюбиви, чудесни музиканти. И те са тук тази вечер. Двама от тях. Гишо Йосифов и Вили Стоянов. Моля ти се, отиваме на концерт на Пинк Мартини и се оказва, че Мишо е част от Пинк Мартини. Аз бях абсолютно, ма наистина. Той е свирил с Джейс Браул, с Хот Чаклетс, Кулин и Генгс. Кажи си ти също, с какво ще обяснявам аз като пиар твой говорител. Мишо се оказва, че е част от тях и свири с тях на всичките им турнета и концерти. Не, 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 съвсем всичките. Те си имат титулярен тромпетист, който обаче понеже те правят адски много концерти и той, когато се измори, му писне вече много от тях. Той се обажда и казва, моля ти се. Мишо, Мишо, ела, моля те, пич. Той започна да го води концерта и ние, ми да, хубаво, Мишо ще свири с тях тука, нали? Обаче изведнъж постепенно извикаме, бе, много добре ги знае Мишо всичките парчета. Почнаха едни сола. В един момент всички само сочат Пинк Мартини, Мишо, Мишо, звездата на вечерта. Какво става, отива вкъщи. Мишо всъщност е част от Пинк Мартини. Браво! Благодаря! Поздравления! Браво! Час от мили, да. А отпиете ли Мартини? Много сясно, момче. Кажете, много свестни хора. Вили, Мишо, кажете за румънеца Янче като явление на български музикален. Аз си тръгвам. Да. Малко по-добре тях да ги няма, ако ще го водим тема. Аз само хубави неща искаш да кажеш. Еми, да, да, да. Добре сте ги сложили далече от нас. А ли ти ли приличат на румънеца Янчев? На млади плюс 10-15 кг отгоре. Например. Много е готино парчето. Освен това е страшно смешно, защото действото се развива в магазин втора употреба. Е, къде? Да. Къде е другата? Те вече почти няма първа употреба в магазин. Да. Той живота ни е втора употреба, ти за магазин не говориш. Е, това... Значи... Аз вече казвам магазин с дрехи, към това много ли? Значи дрехите са ни втора употреба. Колите са ни втора употреба. Кажи това за колите.
Съм ти... Добре, аз ще го кажа. Единствената страна, пак говорим за България, където като си вземеш нова кола, те питат коя година е. Жените са ни втора употреба, но това ще има сърдити представите. Мишо е зен момент. Коя година? Немата беше нова. Да, да, да. И понеже с чувство за хумор, те по принцип си правят нещата, вие също. И се е получило много, много добре. Всъщност, а сега на къде трябва да питаш? А сега на къде? От тези върхове нататък, къде? Тук вече само надолу, край. В наша кариера да стъпи апогей. Да зарадваме нашите зрители, дай накрая с една добра новина. Сега вече само надолу. Отпускаме се. Да, кое е доста успокояващо. Нали? Шусче. Няма стрес. Защото тук има много реален шанс зрителите да се зарадват, истината. Да, да. Това са все пак български зрители. Именно. Сещам се. В момента тук сме хванали да гледат всички край дуновски градове в момента. А те и румънски ни гледат. Че фаща е дълно, ле? Те хващат ли дълно? Не може да хващат. Как бе хващат? Даже сега като им кажа в 7 часа вечерта, на другия ден излизат и махат на отсрещния бряг. Колко милиона сте? Ми повечето. Много милиона. Ако тук са малко по-малко от 6 милиона, както вече става, там са около 21. Значи, три пъти повече. Сте го питали кога е създава българската държава, така аз дати не помня. Ти какви неща го питаш? 681. 681. Запомнил е. 681. Да премести. Или СВ също. Защото, Пичо, искам тук в национален ефир да ви благодаря, защото до сега не съм ви благодарил никога. Мислих, че да не го правя, обаче сте много свестни. Много ти благодаря. Много са свестни. Не ме обиждат по никакъв начин. Нищо хубаво няма да им кажа. Да, дори не смятат за равни. Дори не смятат за равни, което според мен въобще не е така. Все пак не свирим на нищо друго. А ние в този живот сме правили толкова песни с толкова световни величия. Нали? Ти ги каза Хадуей, Турбо, Кулио и така нататък. Но е такива. Ето ги и другите световни величия. Това са хората. Аплодисменти всички за тях, ще ви помоля. Изчервих се. Това не го казвам с ирония, сега да не причин да не... Ние сте, не, ще губите тона на целия. Да не стане обратен ефект после. Нали? В отношенията ли? Не, аз и това на всяко интервю го казвам. Аз по много интервюта съм го казвал, Мишо е толкова световен, след като е свирил на една сцена с Джерард Пресенсър, който за мен е... Кой? Те двамата на една сцена, аз стоях, това го хванах някъде в интернет, стоях и 5 минути не мога да разбера какво се случва. Нали, ако даже да, малко пророних някой друга сълзичка, но Мишо е много световен за мен. Сега вие сте. Ние много се забавлявахме при направата на това парче. Мисля, че това се личи във всеко едно отношение. Нали? И се радваме, че те се обърнаха към нас, защото малко хора смеят да се обърнат към брат секцията. Това е... Така става е. Много луксозно едно. Особено види, че е. Брас вече става много скъпа продукцията. Е. Да. То към най-добрите, нали? Вие да. Не сте се обърнали просто към, нали, някакси колеги. В моя квартал сме правили конкурс, по-добър от мене няма. Целият блок. А вие ли в твоя правихте ли? А, моя блок, аз съм ги изгазал всичките, те не бъдат. Надминал ги. А вие пък правихте бил най-големия в него блок. Статисти в клипа. Нали? Конкурс за статисти в клипа. И кметицата на Владая ли беше да си дойде облечена както си е? Кой ни чете Фейсбук? Аз почнах внимавам какво публикувам. Това беше много смешно, да? Да, беше много смешно. Владая беше ли в клипа? Нали беше там по една къса поличка и аз се поканях в нашия клип да си... Да си дойде както си е. Да обичам дрехите, да си дойде както си ходи. Забираме статисти, да си облечени, еди си как. А кметицата на Владая да си дойде както си ходи. Какво и преча на кметицата да си дойде да се снима в клип? Какво е толкова лошо? Нищо лошо няма. Пока, ли, а вие как се бяхте облякли? Кмета на Каварна. Ние как си ходим с костюми. Да. Както си, всеки както си е. Както си е. След клипа всеки да прави. Защото ни бяхме облечени за 13 лева. Бях аз. Аз бях малко, да малко по-скъпо с лев и 50 отгоре. Той в бая се похарчи. 14,50 ли? Ние говорим като равни. Но, а говорим като сяц. Обувките ми струват 22 лева. Ha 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 ha!
Конфузно предаване. Ние са на етапи, обаче тук поне 280 лева се свърчали така. Не са на етапите, ама 180 лева, както и да ги погледнете си толкова. И така, и така. Това ме е сметката за водата на месец, верове. Не, не, не за водата. Много вода пие. Много се къпете. Вода пие. Вода пие. Къде на атомната енергия в България, Козлодуй, който е на Дунава, съседски град, има надпис на магазин втора употреба. Дрехи втора и трета ръка. Града на атомната и трета ръка. Това трета ръка, те ще са минали сигурно през централата и... Това са дрехи с минало за хора с бъдеще. Абе, вие се майтапите, обаче колко от хората ходят по такива магазини, аз съм сигурен, че... Тази на кого е била? Виж как се надува. Тая е била на Битълсите, като гледам. Може лично. Това са четиримата Битълси, ми. Да. Сигурно са тях. Сигурно са носили на партия понеделник, единия, вторник, другия, сряда. Това е много, много хубава идея. Изобщо трябва да се надсмиваме на всичко. Разбира се, това ни остава всъщност. А моля ви. Моля ви. Когато не плачеш цяла нощ, какво ми остава? Ако искате ли да рестартираме интервюто от самото начало? Да започнем. Може добър да вечер. Стане можем, добър нека вечер. Да започнем от начало. Добър вечер. Добре тук при нас сега са Михаил Йосифов и Вили Стоянов. Добър вечер. Стоянов. Колко необичайно за България. Адски рядка фамилия. Интервюто продължи на същието. Не, а пък на Румънец и Енчев, като никой не им знае истинските имена. Представете ли? Той дори няма второ име, той има директно първо и трето. Да, да, да. Представяш ли си как това какво? Много ми е тъжно. Добре, то Румънец и Енчев, защо си вади още един човек с него? И Георги Енчев. Адриан... Той има две собствени. Значи в Румъния всеки има две имена. Така ли? Аз съм Адриан Михай, като Ана Мария горе-долу. Добре, нали? Михай. Ана Мария? Да. Тоест на Свети Архангел Михаил би трябвало да празнувам, но аз се го пропускам. Адаш? Пропускам се, тоест празнувам се около. Значи аз мога ти викам, те е Мишове. Всъщност, сега се разбра кой от нас е румънец и кой е енче. Това да се търси показен стандарт и да се имитира стандарт, това е много смешно всъщност. Ние сме си ясно е бедни, няма какво да се опитваме, но това разказвате в вашата песен. Е, ние задаваме въпроси, по-скоро ние категорично не казваме кое е. Не казваме, да. Пресмиваме се, често казваме. Защо? Точно така. В момента много хора, първо тяхното самочувствие идва от това колко са им скъпи дрехите, колко скъпи коли карат. Това се нарича първенющина. Да, прав така. В прав текст. Което не е нещо ново, обаче на практика е основно, за съжаление. Стана водещо. Значи много е важно да има 6 класа на газ. Преди да чуем това прекрасно парче, готино. Видим дали ще познаете вашия първи полуизненадващ гост. Как си куче? Как си куче? Кое е как си куче? Кой пита как си куче? Да кажа ли кой е госта и да го посрещнем? Да. Айде, Гери Дончева, да влиза. Внимавайте сега с Гергана, защото тя е с удостоверението за ползване на огнестрелно оръжие, така че аз така като го научих вече много по-подрукна. Ето да, виж човека крие инструмента първо. Гери, добър вечер. Добър вечер. Тя също е много работеща, млада жена, освен че всичко, което ние знаем за нея като модел, като рапър, като музикант, като участник във вашия последен клип също, съратник, приятел. А, тя и помага, включително... Двете висши образования няма да ги споменаваме. И само помагаш... две? Само две. И помагаш на вашите, защото те пък имат семейен хотел. Нали така? Да. Това може би пропускам нещо. Един артист винаги се занимава с толкова много неща, че не всичко
трябва да бъде споменато. Зависи дали живее в България или, както стана ясно, в Румъния. Пакистан или, или други държави, да. Може би в България, да, трябва да се занимава с много. Но вие сте големи приятели, те за теб полузнаеха, така да, че не е толкова голяма изненадата, но, но всъщност но това беше... Съм шокиран. Че виж, вече не е знаел и той е шокиран. И аз съм много изненадан. А, ти няма как да, ти със сигурност... Аз просто не може да си обясняме изобщо. Аз следа и те гледам и не мога да си представя каквото е в момента. Отвътре направо ви е... Гери, вие от кога сте приятели с тях? Запознах се с тях през 99-та година. След това... Когато всички бяхте малки деца. Бях сигурно, че тази история няма да ми хареса. След това се видяхме 2000-та година на един конкурс в Плевен, където те изпълняваха своите хитове. Ходили сме по такива места, да. Но почнахме да си общуваме по-детайлно и по-приятелски, ни се задълбочи приятелството, след като Георги стана семен. И... Георги. Смисъл Енчев. Никой не го знае като Георги. Енчев. Енчев. Той там, по средата седи, да. На мое ляво. На мое ляво. Старо страшно казвам, аз просто копито. Те ми показаха, че са истински хора, хора с добри сърца, защото много ми помогнаха в една ситуация, която ми се случи на мен. И бях в тотална безизходица и ние тогава не бяхме толкова близки, им споделих за моят проблем. И след като те реагираха абсолютно безкористно и безвъзмездно, дариха своя труд и не само труда ми, и сърцата си, и аз си казах, ето това са много добри хора, трябва да общувам повече с тях. И така във времето почнахме да си подаваме ръка, да правим услуги един на други, без да броим едно за теб, едно за мен. Браво. И така. На, Вили и Мишо не мислят така. Те само те ли ви правят услуги? Ние сте добри сърца, ние добри бели дъбове. Между другото, Мишо и Вили също са със страхотни сърца. Не са лоши, да. Големи, огромни сърца. Сърцата ти хора. Вие почитаме на белия гроб. с Гери сме големи приятели, наистина. И това момиче тук в дясно от мене, каквото е казало, винаги го е постигнал, колкото е налудничало да звучи. Отидаха до Испания с румънца, върнаха с песен с Лекстър. Примерно... Добър ден! Да, аз ще правя еди какво си. Отиде един конкурс, добре, стана четвърта в света. Защо ще прави някакви магии? Да, не, общо не трябва да се мечтая смело. Това излиза от цялата работа. Освен това, Герката и тя има подобен текст в нейно парче с Мариета, имат дует, в който какво беше? Цяла зима на море. Там пък те се присмиват на златотърсачките. Да, точно така. Защото... Песента се казва Добре ли е? И я направихме на шега, точно да усмеем, да се присмиваме на тези момичета, които нищо не правят по цял ден. Взимате се в Дубай, вие им се присмивайте. Те си или на Малдивите, не е лошо също. Те си там. Не е лошо, сигурно. Да. Вие ходили ли сте на Малдивите? Не е в свободно време, иначе. Бих отишъл обаче с колата, като не знам как се стига до там, много е вода. Ще там, Бермес. Много е вода там. Виж се такъв става. Къде ще отидеш? Да, съчета на опасни място. Селектиш над някъде, дето се гърмят, шамарят, самолет, хеликоптери. Ама разбира се, че тук си не най-добре. Даже аз бих останал и колко хубава. Даже най-сигурно. Вие за кое говорите? За бежанците? Не, изобщо. За света, в който живеем, който стана едно много страшно и тревожно място. Прав е Енчев, нали? Що бе, какво е на света? Въпросът е ние да сме безстрашни. Не, аз се притеснявам повече за озона, ако ще говорим. По социализма новините бяха само позитивни, сега станаха негативни и ние ги гледаме те. Сега си мислим, че то си е било винаги така света. Аз затова нямам телевизор. Той пък още няма телевизор. Гледам анимация като... Той и Фейсбук не помага много да стане по-красиво място. Да, Фейсбук. Фейсбук помага едно апокалиптично усещане такова. Ема вече има такива нови иконки за реакции. Фейсбука не е ли хубаво място лайкваш? Само харесваш там, не хейтваш. Нямаш дислайк, няма. Здравей, кучеш, това откъде прейдам? Това за кучето, да. Румънец се повече знае. Знам, всичко знам аз. Кажи за кучето. Еки мистериозни, аз се можа да разбирам. Гери. Ние с румънеца така си пишем, как си куче, спиш ли куче, какво правиш куче. Да, ние сме си кучето. Румънец е такъв, той ти звъни в 3 часа и вика, и ти ли не спиш?
Всъщност Енчев си изключва телефона, като се прибере от тях и до 8-8.30 сутринта не се включва този телефон. Така че ако ти трябва поспешност, отиваш от тях и там го търсиш. Това е. А директно или да. Пращаш пощенски гълъб и ако котка не го е взяла, го намираш. Никога не му казвай къде живе. Но, добре, де, това е прекрасно. Нали, четох и на Гери разни интервюта и тя казва колко неща прави, колко неща е захванала, работи с деца, детска книжка издава, в хотела давай, казахме. Давай, ще напишах детска книга. И викаме, давай, да, ще напиша детска книга. Минахме 2-3 седмици, тя идва с книгата. Как ги правих? Освен това, освен това книгата, направихме и детска песен. Песен и то клип има към детската песен. И това всичко, докато ние се чудим, кое ще е новото парче. Нашата вече, дай. И как успява, не знам. Гери, кажи как успяваш. Съжаление, всичко се постига. Абе, дали? И аз кога бях жена, трябва да ти кажа, че доста неща. Щото няма с пола да ти кажа, Едж. Или си работяка, или не си толкова. Аз кои имах такива крака, като на Гери Дончева, щях да ходя на ръце. Само и само да не ги търкам, да ги хъбя по асфалтата. Но виж, тя не успява благодарение на краката си, Евала, в страната, в която... Или както казва Памбас, Еваля. Еваля! И да се поразтанцуваме сега. Ми да, като каза Памбос, ще го чуем ли това велико парче? Всичко зависи само от вас. Дайте да се разваляме настроението тази вечер. Излизам като Джеймс Браун, 2 за левче, хей, аз съм там. Как да дам 200 лева за дънки, в мания са 50 стотинки. Като нои, стоят ми като нови, сигурно ги е носил Джон Бон Джови. Яка риска и миската ме иска, мода брат, знаеш ли какви са? Виж ми етикета, марката говори, искаш да си като мен, почти да ходиш във втори. Не си модерен, не си вървежен, дай го по-небрежно, брат, и погледа премрежен. Аз съм супер! Аз съм супер! Да! Супер си! Аз съм супер! Да! Супер си! Аз съм супер! Да! Аз съм готин, съм готин, съм готин. Със обувки. Поне да лъзна пътен. Аз съм готин, съм готин, съм готин. С очила. Мацки ваш съм споко, без бой. Жените съред по колите и парите, но стайлинга ми им завъртя главите. Катарама с друга, дънки на петна, прическа без коса, отгоре шапка под така. 20 точки в джоба, света е мой. Сам ще си посегне готин като благой. Имам татус, аре десети се, потърси го, аре отпусти се. Аз съм лежерка, лежера е тъжерка. Цял живот си баря хляба с суперка. Аз съм супер! Да! Супер си! Аз съм супер! Искаме албум.
Моля ви се. На здраве. Айде, минимум един. Да видим колко точно е готин. Вашият следващ изненадващ гост. Енчо, съсредоточете се, моля. Извинявайте, аз нов съм малко в момента. Да се изненадвам ли сега? Кой е най-високият ми приятел, който въобще не може да пее? Кой е най-високият ви приятел, който въобще не може да пее? Любо Ганев. Да, Любо Ганев. Само се каже, че сме големи. Ей, сега стана интервюто. Виж, виж, виж. Любо! Не, мисля, че се успява да мога да спая. Не, това е на мястото на певицата, Люб. Така ли? Да. Почвай да пееш. Така че, да. Мисля, че музикалният жанр ще загуби много фенове, ако го вземем. Любо, това е за спортистите също. Те така са си родени, нали? Той е дух, за който говорим цяла вечер. При вас трудолюбие, издръжливост, постоянство, те са си част от, така, да се казва, задължителните лишения характеристи. Много... Лишения, дисциплина. Лагери тежки. Любо е бягал като дете, взимал автобуса и по няколко дни обикалял България. Бил си много свободолюбиво дете. Аз и сега съм свободолюбиво дете. И сега съм свободолюбиво дете. А вие като... Свободата много бати. Да. Свободата е много. Вашето детство какво беше? Не е било като на Любо, със сигурност. Не сте бягали от къща? Не, от време на време обирахме черешите в съседния двор, гониха ни, веднъж даже май ни фанаха. Е, такива нормални неща. Елемент на малки пакости. Не, да. Детските неща, които сега в наши дни децата не ги правят, защото има компютри и разни таблети и такива. Страшно ли е това, че има? Череши има от черешова градина във Фейсбук. Защото мисля, че тази технология изпомагат развитието на децата, независимо, че отнемат много от тези така типично детски преживявания, защото вече децата от много малки почват да разбират английски, поне дори да не го говорят, вече знаят кое какво е, коя думичка какво означава. Нали, започват да работят с технологии още от приятелят на училище. Развива интелигентността, да, в някакъв смисъл. Така, че те в някои неща помага. В много наистина пречи, защото това типично детство лишава ги от нещо, което да. Това типично детство, къде ще го живееш в момента? Дай, кажи ми, София, кой ти били спуснал детето, хой само на училище? Първо минава през улица, всеки идиоти. Е тук последния случай, който между другото накаса и нас, който се случи в Банско на 8 март. Една наша позната и приятелка си купува цветя и някакъв идиот с някакво BMW. Ауди. Без значение от марката. Е, там. Аз мисля, че беше от тия дрифтерите, така готините. Не? И я няма. И така че къде има нормално детство? Трябва да живееш някакъв инкубатор, да правиш някакви огради, за да има. Това детство го няма, той живота е различен. Така че те просто са различни децата, съвсем различни вкусове, съвсем различни качества имат. И те се променят, както и живота. От друга страна, ако сменим гледната точка за нашите деца, това ще е нормалното детство и те ще се чудат пък на детството, да, от техните е. Деца, къде че има някаква друга идиотка. Кой знае какви ще са пък техните деца? Да. С чипове вградени, вече всичко ще бъде дигитално. Кой за това не съм съгласен, защото и от ден днешен си гледаме войната на таралежите и всички казваме, че готино. На всички бащи... Някои дядовци вече. Наистина! От една година съм дядовец. Браво. Обаче не си лягам с баби още. А кои техни парчета харесваш най-много, Любо? Аз харесвам много техни парчета. Аз съм един много нещ част от на музика. Нито помна песни, нито помна имена, нито помна текстове. Носията на никам. Така че... Общото се занимава с музика, да. Музикалната ми култура в този такой много... Смисъл, познавам песната, но знам обаче, ако ми кажа да изпея, не мога да изпея. Следващото парче е свързано по един много парадоксален начин с всичко тази вечер. Ще разберете в последствие как. Любо ли ще пее? Това съм аз. Това ще е до там. Любо.
това парче... Това парче не беше в чест. Това парче не можа да го усетя, честно казано. Нещо, хайде да повторим. Нещо знаете ли, момчета на Желко Йоксимович, че това е... Това не е ли на Желко Йоксимович? Ама да бе! От втория албум Бъстрана. Пе, басиста. А това парче е на Сър Пол Маккартни. Нали така? Чич Пол. Да. Сега ще разберете и защо всъщност го изпяхме. Това са, обърнете се малко с лице към камерите, това са децата от детската академия на Сър Пол Маккартни в България, Липа, нали така? И всъщност те са дошли, ето това е румънеца, това е Енчев, да ви изпълнят другите едно... Другите съм аз. Другите са друго, да. Са дошли да ви изпълнят една тяхна любима песен. Само да кажем няколко думи. За вашата работа Гери ни доведе. Гери също работи с вас. Да, Гери работи с нас. Благодаря и добър вечер на всички известни артисти български, които ние изключително уважаваме. И въпреки, че сме филиал на Английска академия, изключително държим на българската музика и български артисти. И затова възпитаваме в децата точно такива качества. Да са артистични, да обичат музиката, да държат на България и да я представят в света и най-вече в Англия като начало. Гери е в тясна връзка с нас и знае цялата ни история, но това е тема вече на други разговори. Най-накрая да имаме връзка с Пол Маккартни. Най-накрая с Пол Маккартни. Така завършваме тази вечер. По-детски. Благодарим ти, лека нощ. Body. Body. The dance body.